към Цеца Алексова. Над 55 000 нарушения на работното място е открила инспекцията по труда само за първите 3 месеца на 2024 година. Проверени са над 11 000 предприятия в цялата страна. Какви са нарушенията и санкциите към работодателите? Ще разберем сега от именно Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравей, Лори. Както и ти каза, от инспекцията по труда са извършили почти 12 000 проверки на над 11 000 предприятия, в които работят близо 600 000 работници. Сериозен процент нарушения – 55 322. От Бургас са голяма част от и проверките, и нарушенията, предвид на това, че Бургаска област е най-голямата по територия. Знаете, и през летния туристически сезон. Тук туризма е изключително така деликатна сфера. За броя на проверките на Бургаската инспекция по труда, сега очаквам отговор да ни даде колко са и какви са от директора Павлин Васков. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вас и на зрителите на Нова телевизия. Брой на проверките за миналата година, които са извършени, са, правилно казахте, един немалък процент от общия брой, т.е. над 3000 са. Или конкретно 3069. Предвид икономическата специфика на областта, те са концентрирани от една страна в областта на туризма. Знаете, активният туристически сезон води до откриване на множество туристически обекти, които следва да бъдат проверени, и съвсем резонно там са концентрирани един немалък процент от нарушенията, които касаят трудовите правоотношения. Кои са другите сфери, в които има сериозни нарушения на трудовото законодателство, за които вие сте сезирани и които вие сте констатирали след това? Общо взето на следващото място идва строителството, защото също е много широко разпространена като дейност на територията на областта. От една страна и от друга страна строителството винаги е представлявало така един голям източник на опасност за работещите, поради което и резонно сме концентрирали усилия и там. Сериозен процент нарушения от тези проверки. Можем ли да конкретизираме в какво се изразяват тези нарушения? Условно могат да бъдат разделени на две части. Първата част е свързана с трудовите правоотношения, което касае, като започнем от наличието на трудови договори и стигнем до междуседмичната и междудневна почивки и отпуски. От една страна, от друга страна е здравословните и безопасни условия на труд по съответния закон. Имаме ли случаи на нарушаване на трудово законодателство, които са завършили с летален изход за работници? Говорите за така наречените трудови злополуки. Точно така. Да, за миналата година сме разследвали общо 43 случая на инциденти по време на работа трудови злополуки. 4 от тях са с летален изход, но случая, доколкото може да се каже нещо хубаво, е, че те не са следствие на травматично увреждане при нарушение на работния процес или свързани с работния процес, касае се за инфаркт. Тоест нямаме случаи, които са пряко зависими от естеството на работата? Не, не. Имаме случаи, които са с предполагаема инвалидност, но слава Богу, хората са живи и са оправят. Така или иначе предстои летния туристически сезон. Знаем, през летния туристически сезон голяма част от бъдещите работници са и непълнолетни лица. Очаквате ли там да има някакви пропуквания, нарушаване на законодателството, или вече работодателите свикнаха да наемат непълнолетни и процедурите са облекчени, за да няма такива нарушения? Процедурата сама по себе си не е променена, но тя не е сложна, защото ние, за да издадем разрешение на непълнолетно, ни изискваме документи, които трябва да бъдат създадени ад-хок спрямо конкретния случай. Голямата си част това са документи, които всеки един работодател би следвало да има. Тоест, достатъчно да направи копия, да ни го представи и вече да започнем да разглеждаме преписката. Що се отнася до броя, миналата година е абсолютен рекорд в броя на издадени от Бургаската инспекция разрешителни, над 4000 са.
Благодаря ви за този разговор. Важно е да кажем, че тепърва туристическия сезон започва неговата подготовка. От месец май вероятно ще дойдат и голяма част от тези заявления за наемане на работа на непълнолетни. А съвета на инспекцията по труда на и ръководството и на всички служители, ако се чувствате по някакъв начин ощетен от своя работодател, подозирате, че има нарушаване на трудовото законодателство, можете да се обърнете към всяка една дирекция по места, за да бъдат проверени вашите съмнения. Благодарим ти, Цеци, за